30 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 40%. Атмосферното налягане е 1013 хектопаскала, около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде предимно слънчево и спокойно, валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от северо-исток. Максималната температура ще бъде 34 градуса.